български 2 часа. Ето така отгоре ще снимаш. Чарли, Чарли! Чакай, не, ева, дръж. Така, дръж телефона. Виж, и като на... снима ли? Да. Може и аз. Питай. Чарли, Чарли, дали си тук? Чарли, Чарли, дали си тук? Чарли, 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 дали? Къде си? Дали ни гледаш? Гази си, крипи, на крипи, гледай ми, крипи. Чарли, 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 колко е опасно да стоиш през буря. Дали е опасно? Да. Дали е опасно? Ти си на ред, айде питай. Твой ред. Ти питай само, защото ще си е до това микрофона. Добре, готово? Okay guys, are we ready for another round? Чарли, Чарли! Чарли, Чарли, дали си злодей? Въпрос. Казах ти. Как сега?